Може да направим за рекламите някакъв клипчик. Нали знаеш там, примерно, както са 23 неща, които научихме от рекламите и да ги присъздадем. Може да направим предаване. Вака, аз тя се само на този компютър, че. Който е? Как да измислим клипове? Човек, нищо няма правим. Чакай, бе! Абе! Ало, Ало, ай върни се, човек, измислихме клип. хубава извън. Как изглеждате като излизате с приятели? Следващия въпрос е от Дилърчето 22. Каква е днешната младеж? О, как е, бе? Кой искаш? Какво искам, нали се разбра? Какво сме се разбирали? Я дай лична карта. Става да измислим. Дай лична карта, бе. Ще измислям. Ай! И аз как да отида? Те са малко нагъчкани. Тук се чувствам се едно сам в наш човек. Направете фокус, ако знаете. Аз знам. Духни. Първият въпрос е от Ванко до на 27. Като малки какви искахте да станете? Хала. Фризьор. Плейбой. Космонавт. Батман сигурно. Батман. Аз съм Батман. Втория въпрос е от Газара 55. Какъв прякор би дал на другия? Наско, синьоокия поп. Иван Карлсън, който живее на покрива. Стелю е... Стелю. Простия, по-простия. Не чак толкова най-простия. Пеше Мишо. Иван Тодор. И не е по-тъп от цанката. Да, ма я стреля. Третия въпрос е от Мишо 93. Кажете по 3 факта, които мислите за другия. Ти си голям плейбой, истински приятел и си супер от. Ти си голям плейбой, истински приятел и си супер от. И ти си... Стелю, ти си хубав, също така грозен, привлекателен. Наско, ти си много хубав човек, красив И си много грозен. и си много гарен. Ти си боядисан. И с яки, ти си грозен по хубав начин. Тъп. Пък ти си по-тъп от него. Пък ти си най-простият пак. Втори факт, ти си бродат. О! Ти си без бродат, пък ти си кюсе. И газа му се вижда. Ти си много агресивен. Ти си много сериозен, пък ти си един от най-несериозните хора, които виждам. Той е да си хора. Защото съм сериозен и ще тръгна с тия. Аре бе! Елате бе! Аре, ай идвайте тука! Аре, нас се сядай! Айде! О! Стилю! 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 Стилияни! Аре, лут идвай! Виж го къде е, бат! И това беше всичко от нас за днес. Другия път още. Ай, чао, майна, чао! Чао, майна, чао! Да!